Футболни. Пускате ли фишове с футболни мачове? Искате ли да получите бонус в секция спорт до 100 лева и бонус в секция казино до 500 лева? Ако отговорът е да и имате 18 години, натиснете линка в описанието на този клип и се регистрирайте в сайта PalmsBet. Когато ви се играе, го правете там, защото така удряте едно рамо на канала Футболен мозък да продължава да се развива. Благодаря ви и късмет! Какво става, футболни? Хлапето дойде. Толкова много ми писахте в коментари тук, съобщения в социалните мрежи, във Facebook и в Instagram, налично, направи видео за Торес, ще бъде много интересно, хлапето се отказва, трябва да направиш клип за него, ето го клипа, ще проследим заедно историята му и да видим какво точно е интересно около Фернандо Торес. Със сигурност той остави отпечатъка си в испанската футболна история или поне след 2000-та година той остава един от най-емблематичните нападатели за Испания. Русата коса, опънатото бяло лице, структурата, извисения, високия нападател, голаджията, който в един момент почна да не напомня точно на себе си. Повече ще разберете след малко. Преди това, абонирайте се за канала на Футболен мозък с бутона Subscribe, блъскайте камбанката, за да виждате първи клиповете, харесайте във Facebook ето тук и последвайте в Instagram ето тук. За мен това е важно, защото по този начин виждам подкрепата ви. Може да ми пишете на лични съобщения във Facebook и в Instagram за фанелки на Футболен мозък. Ето това е нужно да ми пратите. Сега ви оставям в ръцете и в краката на Фернандо Торес, разбира се и моя глас, и ви пожелавам приятно гледане с историята на хлапето. Фернандо Хосе Торес Санс е роден на 20 март 1984 г. в Фуенлабрада, град в покрайнините на Мадрид, Испания. Той е най-малкото дете в семейството на Флори и Хосе Торес. Името на брат му е Израел, а на сестра му Мария Пас. Фернандо израства в Фуенлабрада, където децата подкрепят главно Реал Мадрид, но на него повече му харесва градския съперник на Реал – Атлетико. Той наследява обичта към отбора от дядо си, с когото имат дълбока връзка, когато Фернандо е малък. Момчето обичат цветовете на Атлетико, стадиона, феновете, начина по който дюшекчиите играят, но най-много той е пленено от детския си идол Франсиско Мигел Нарваес Мачон, известен като Кико. Техничен централен нападател, който прекарва 8 години в отбора между 1993 и 2001. След като рита топката от 5 годишен, Торес се присъединява към местния клуб Парке 84. Ще се изненадате обаче на каква позиция започва да играе. Вратар. Точно така. Фернандо е страж до 7 годишна възраст. Торес разказва повече. В началото играех като вратар, докато един ден не ми избиха няколко зъба след силен шут и тогава реших, че кариерата ми между гредите е до тук. И все пак беше страхотно спасяване. На 8 годишна възраст хлапето, какъвто е прякорът му и до днес, става част от футболния отбор на Марио Холандс, където вече играе като нападател. 2 години по-късно Торес вече води атаката на Райо 13. Талантът не може да бъде скрит. Само след 1 година в Райо, в която той вкарва невероятните 55 гола за един сезон, 3 деца от отбора получават шанс да се явят на проби в Атлетико Мадрид, а нападателят е един от тях. Торес впечатлява скаутите и се присъединява към школата на клуба на 11 години през 1995. И от този момент нататък Атлетико никога не напуска сърцето му. Фернандо израства в редиците на тима и достига до първия отбор през 2001, когато е 17 годишен. Хлапето просто иска да вкарва голове и да прави феновете щастливи. Във втория си сезон в Ла Лига Торес отбелязва 19 гола в 35 мача и получава капитанската лента на едва 19 години. През юли 2003 Роман Абрамович прави първия си опит да привлече обещаващия Торес, но офертата от 30 милиона евро е отхвърлена от Атлетико. През следващите 8 години от Челси се опитват многократно да подпишат с русокосия голаджия, докато най-накрая през 2011 година не успяват, но за това след малко. Торес минава през всички юношески национални тимове на Испания, от този до 15 години до този до 21 години. Той печели трофея от европейското до 19 през 2002, като става едновременно голмайстор и играч на турнира. Изглежда, че най-доброто тепърва предстои. Дебютът му за представителния отбор на Ла Фурия Роха идва през 2003 в приятелски матч срещу Португалия. Първият му гол е срещу Италия през 2004.
От началото Торес формира страхотно дуо с най-добрия си приятел в националния отбор – Давид Вия. Партньорство, което става непоклатимо в следващите няколко години. Ливърпул е клубът, който успява да подпише с Хлапето през 2007 година. След трансфер на стойност 30 милиона евро с една цел – Торес да вкарва много голове с червения екип. И той си знае работата. Неговата бързина, техника и разбира се животински нападателен инстинкт го превръщат в любимец на феновете. Ливърпул просто обича нападателя си. Ел Ниньо се превръща в явление на Анфилд. В първия си сезон той отбелязва 2 хет-трика в 2 поредни мача от дома и става първият играч на Ливърпул, който вкарва над 20 гола в висшата лига за една кампания след Роби Фауър през 1995-96. Той е точен 65 пъти в 102 мача за лигата за червените и по това време изглежда като най-завършеният централен нападател в Европа. Какво да кажем за националния отбор на Испания? Европейски шампион през 2008, с Торес избран в отбора на турнира заедно с Давид Вия. Златни медалисти от световното през 2010, когато Торес се взет в състава от Висенте Дел Боске, въпреки че все още не е напълно възстановен от контузия. И разбира се, през 2012 отново шампиони от Европейското първенство, като Торес печели златната обувка на надпреварата. Испания просто е на върха на футболния свят, а Хлапето е звезда. Обичат го в Испания, Англия и по целия свят. Великолепен сън, от който той не иска да се събужда никога. Тогава идва проклятието. Трансфер на стойност 50 милиона евро от Ливърпул в Челси. Вече като звезда, Торес решава да напусне Анфилд и да се присъедини към съперника, търсейки трофеи и успехи. Дори Стивън Джерард се опитва да го убеди да остане. Но нищо не може да промени мнението на Хлапето. Той е готово за ново предизвикателство, за нови цели, за повече трофеи. Най-накрая Роман Абрамович го привлича. Сините вече имат нападателя, когото всички искат. Висок, бърз, опитен, харизматичен, машина за голове. Твърде наивно е да мислиш, че никога няма да се провалиш, че всички ще те обичат безрезервно. Твърде наивно е да мислиш, че на върха е лесно. Не, там е по-трудно от всякога. Торес не успява да оправдае цената си в Западен Лондон, отбелязвайки 45 гола в 172 мача. Ел Ниньо не вкарва и повече от 8 гола в Висшата лига през нито един от сезоните си в Челси. Известното му попадение срещу Барселона на Камп Ноу през 2012, в годината, в която отборът печели Шампионската лига, е може би най-добрият му спомен от Челси. Но периодът му там просто се счита за провал. Твърде много очаквания, твърде много пропуски. Само си спомнете онзи пропуск на Олд Трафорд. Торес беше неузнаваем. Какво стана? Хлапето отговаря. Имаше добра организация, но атмосферата в тима не беше за мен, въпреки че получих това, което исках, да печеля трофеи. Липсваше ми да играя с Стиви, времената в Ливърпул. Много мислех за мачовете с момчетата, в които се борехме заедно. Отборният дух наистина означава много за мен. Това е нещо, което открих отново в Атлетико. Може да не сме имали големи имена, но бяхме отбор, който се хвърля във всеки мач и се радва на всяка победа. Няма значение кой вкарва головете, няма значение дали в края не можем да спечелим, защото играем със сърцето си. Торес го научи по трудния начин. Той се върна от дома в Атлетико Мадрид, като дете, което търсеше родителите си. Всички думи, цялата омраза, всички очаквания, всички жлъчни заглавия през времето му в Челси и краткия му престой в Милан просто бяха твърде много за Ел Ниньо. Но дори и понякога да правите грешки в живота, винаги е важно да помните кой ви обича истински. 45 000 фенове се събраха на Висенте Калдерон на 4 януари 2015 година, за да се срещнат отново с момчето си. С Антуан Гризман и Диего Коста в отбора понякога беше трудно за нападателя да намери мястото си на терена, но той беше напълно съгласен с това, защото си научи урока. Атлетико достигна до финала на Шампионската лига през 2016 и спечели Лига Европа през 2018 с Торес в състава си. Преди той да замине за Япония, за последния си сезон обличайки фанелката на Саган. И така, през 2019 голмайсторът каза довиждане на 35 годишна възраст. Като наивно дете, той не знаеше, че любимата му игра може да бъде жестока,
че собствените му фенове могат да бъдат груби, че головете не са всичко в футбола. Това е игра на отборен дух, игра на лоялност, игра на психика. Игра, която със сигурност ще запомни Фернандо Торес. Не звездата, а хлапето. Футболни! Това беше новия епизод на истории в канала на Футболен мозък за играч, който толкова много искахте да попадне в тази рубрика. Фернандо Торес. Ако видеото ви е харесало, ударите бутона лайк, блъскайте и бутона subscribe и камбанката, за да виждате първи клиповете, които качвам тук в YouTube. Във Facebook може да харесате ето тук, а да последвате в Instagram ето тук. Пишете, харесвайте там. Пишете ми на лични съобщения, ако искате фанелки на Футболен мозък. Казах ви вече, изписвам до мен детайлите, които са ми нужни. Приготвил съм много нови, свежи идеи, които някои от тях вероятно ще реализирам след края на лятото. Тук в канала на Футболен мозък. Но давайте и вашите предложения. Може да ми пишете и на footballenmozak@gmail.com. Разбира се, пишете ми и коментари, кои да бъдат следващите футболисти, които да станат част от поредицата истории. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни! Благодаря ви, че гледахте този клип. Напомням ви още веднъж, че може да помогнете на канала Футболен мозък чрез регистрация и игра в сайта PalmsBet чрез линка в описанието на този клип. Пращайте линка на приятели, атакувайте го, така ще помогнете на Футболен мозък. Благодаря ви и късмет! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.